Здравейте, The Monsters! Тук ние сме The Monster Crashers. Си играем Майнкрафт. Видяхте Уест? Ето ме и мен. Не гледайте. Ние ще направим първа нощ в Майнкрафт. Не правим трет. Къде са свинете да ги убия? Не ги. Зад дървото има. Така. Умри, уе, свиньо. Умри, ти ще те убия с брат ти. Как ми се промъкна? Свиньо, къде си има? Ето те. Опа. Това ще трябва да го готвим. А така се яде Майнкрафт не са. Слагам тук. Къде си? Къща на дървото не правиш? Естествено, че да. Това е още дърво. Аз имам само 5, ети го вътре. Кой вземе малко бял дърво и още. Направи ми брадва. Аз си взимам дърво. Ладно, че сапнем. Още сапленги. Така ще направим. Така. Аз ще оставям дървата вътре. Ети на семе, ако щеш. Така. Така и сега. Ще има ядък. Овца. Ела тука, овцо. По-бързо трябва да строиме. Идва нощта. А вече се спалнат и малките зомбита. Много трудно се убиват. Ще направя един меч. Направи ми брадва, ако можеш сега. Аз не мога. Коня. Изчезни от тук, не е безопасно. Остави две свине, намерям моркови случайно си. Да, веднъж ще ги женим и това е последния ден. Така. Не, си още бял. Аз забрах ти да. Да, размениме пода после, какво ще кажеш? Не, така се готви. Нощта изгрява. Направи ми някаква брадва. Чек има. Аре да направим пода от някаква вълна просто. Искаш ли? Ще бъде по-яко. А пък точно за вратата ще стане да сложим. Не, ще сложим с дърво. Ето сложим. Не го туши, бе. Ама дай да го мръднем назад, бе. Там нямаме без това място, така че... Опа. Това е лошо. Е така. Хайде да направим пода от вълна, ако намерим такива. Свине. Не, по-скоро свине да е овца.
Са. Ето още. Каква вълна искаш да я направим? Чакай. Никакво искам си стане листа. Ама не, то ще ни трябва за вратата, не знаеш. Това трябва да вълна. Между това най-много намирам. Бронирано! Зомби, помощ! Ако имаш меч, сега е момента. Нямам го. Ако го убием, той ще изпусне нещо. Не! Изчезни, ще те убия с брадвата. Твърде много зомбита! Една брадва вече ги се срути. Аз ти спасих живота, омага. Не! Твърде много са! Аз не мисля, че това е на нормал. Мисля, че това е какво... Ще се върнем след като аз успея да стигна и да намеря Уест. Чакай да се махне чата. И тук успяхме до някъде да довършим къща и се спасихме от зомбитата. Се спасихме от чиваните зомбита с... Да, намерихме и две овце, които ги убихме. Майна! Ние едва убихме тези, това едва ли ще е много голяма проблема. Ох. Нещастник! Абе, Айде, стигаме, биве! Омага! Пак ли тази вълна, бе? Не е далеч от къщата. Добре, ще се върнем след като се отървем и от тази вълна. Добре, върнахме се, но тук почти сме успяли да загладим от този крипър, който се заревяваше много добре. овца. Тук пожинахме с някаква мина. Влязахме вътре и аз се спасихме. Какво чувам? Някакъв бой. Да. Ти взимаш листа, не се чувам. Малко в Ще начало... продължим да си довършваме къщата. И се абонирайте и харесайте видеото, ако ви хареса. Ще направим и част втора. И пишете на коментарите какво друго искате да видите. Чао, YouTube! Пак